да се кача на районата беледа се кача на точене, разточване на тънки кори с точилка и крак ли му викате вие или кръг? Крак. Така. Кукурини на бански означава къдри. Правилно са ви кръстени, стават като розички и се къдрят сами. Катерино, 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 малаймо, Катерино, малаймо ме, не навивай, не навивай, не навивай кукури, не навивай кукурини. Браво! Коя е хубавата сръбска скара? Къде я направи? Майстор Миро къде я направи? Най-хубава. А какво задължително трябва да има? Различна от българска под подправките. Разбирате ли? Значи пушени меса, погледайте каква хубава пушена мешалица имаме. Домашна наденица, бяла мешалица. Тия специалитети. Разбирате ли? Да. А коя е... Тук се здраво живее, здраво се еде. Ако вие трябва да наредите една балканска сумна, какво задължително трябва да се сложи на нея? Всичко от всички страни, от Македония, от Албания, от всички да дойдем да се състезаваме, да се дружим.